ще приготвим едни много вкусни какви канелени ролки? Пилешки крилца. Кална криспи рецепт. Hello! Of course. Рецептата ще бъде за бъфало крилца, около 2 кг пилешки крилца, мити и добре подсушаваме 5 чайни лъжички бак пулвер и 5 чайни лъжички морска сол. Малко червен пипер, чесънна пудра, соуса топ. Фурната си я пускаме на максимално много градуси. Чуваме хубаво да си редиме. Те 30 минути ще ги печем с кожата надолу. Фурната ни е загряла, отива за половин час, след което ще ги обърнем. Време е да си направим бъфало соса. В малка тенджерка си сипваме лют сос или чили сос, но не и доматена паста, малко водичка, почти цяла купа кафява захар и си разбъркваме хубаво, докато сместа стане гладка и приятна. Може да си добавите при желание няколко капки табаско, за да стане по-пикантно. Готово! Правим дипа за крилцата. Малко сметана. Може да сложи гръцки йогурт, майонеза. Слагам кисело мляко. Малко чесън, бълбосилек. Сложите магданоз, аз ще сложа копър. Let's go! Дипа наистина се получи уникално вкусен, както и пилешките крилца са много криспи. За съжаление микрофона ми тогава спря да работи и не можах да ви запиша точно колко криспи са те. Но въпреки това ги опитах и честно казано останах супер очарована, колко са вкусни, колко са сладки и да, не съм яла по-вкусни пилешки крилца. Гответе си ги смело, рецептата е долу и да ви е сладко.